Здравейте, аз съм Орлин Павлов. С музика се занимавам от малък. Справям се добре и с танците. Мога да кажа, че и в актьорското майсторство ме бива. Общо взето съм човек на изкуството. Аз всъщност не съм музикант, а съм завършил актьорско майсторство към Пловдивския университет. Преди това, в един момент колелото на живота се, то така ли, че се върти, но попадна в средата колелото на късмета, може би, или не, с група Кафе. И оттам вече знаете какво стана. Или не си спомняте? От колко време мисля само за това, колко си била излъгана. Мисля, че тази година беше успешна за мен. Бях поканен на кастинг за една от големите роли в сериала на Нова телевизия Отплата. Успях да се преборя и изиграх филма. Изиграх филма целият сам, всички роли. Според мен няма да намериш по-добри. Малко се скъпи, ама се заслужават всеки лев. Искаш ли както си почиваш, да се забавляваш и изкараш някой кинта? Охраната, Калчо е. Кажи, слушам. На месец. Явно така важните неща в живота ми се случват около сцената. Живот като на кино, може би, не знам. Едно от най-важните неща до сега е запознанството ми с моята приятелка Яна. Ние се запознахме в едно танцово шоу, където спечелихме и се влюбихме. Не, че ни е леко, чувствам се добре. Често в пресата съм спряган за секс символ, но аз лично не се възприемам като секс символ. Може би съм симпатичен, усмихнат, позитивен млад мъж, но секс символ не мисля, че... Какво значи секс символ? Някой да върви и да мисли, че секс символ е еди кой си. Или да скърцат вратите, когато някой каже, че влиза секс символ. Не съм аз. Ако трябва някой да е секс символ, това не съм аз. Не знам дали има рецепта за усмивка. Важно е тя да ти идва отвътре. Добре, от начало. В къщата на Big Brother ще бъда такъв какъвто съм, естествен, усмихнат, позитивен. Няма да стигам до конфликти и мисля, че няма да имам проблем с квартирантите. И то никакъв. Но никога не се знае.